Здравейте! Искам да ви представя нашата чудесна формула с елцистеин. Елцистеинът е силен антиоксидант, който подпомага функцията на черния дроб и детоксикацията на организма от тежки метали. Стимулира продукцията на глутатион в организма, който е изключително важен за детоксикацията на черния дроб. Освен това, подпомага функцията на сърдечно-съдовата система и предотвратява продължителната умора след физически натоварвания. Елцистеин е неесенциална аминокиселина, която е важен компонент за косата, ногтите и кератина на кожата. Елцистеинът стабилизира структурата на този важен протеин и подпомага за формирането на колаген, който е ключов за здравето и еластичността на кожата, косата и ногтите. Участва в енергийния метаболизъм и образуването на мастни киселини. Освен това, цистеинът играе ключова роля в стабилизирането на извънклетъчните протеини. Той се използва за лечение на белите дробове и други дихателни проблеми, включително бронхит. Елцистеинът е необходим за формирането на аминокиселината таурин и е важен компонент за формирането на мощния антиоксидант глутатион. Продуктът на Булгарикус подпомага детоксикацията на тялото от вредни токсини и защитава мозъка и черния дроб от разрушителното действие на алкохол, цигари и други. Приема се по една таблетка от 1 до 3 пъти дневно, като освен това е препоръчително спазването на здравословен хранителен режим. Това е от нас. За да поръчате този и други наши продукти, моля посетете сайта ни. Довиждане и хубав ден!